Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала на Кико. В днешното видео ще ви покажа какво да направите, ако случайно вашият iPhone по някаква причина отключва сам екрана си, когато е поставен в джобът, на якето, на панталона или в чантата и набира случайни номера или последни номера, които сте избирали. Имах въпрос зададен от един мой последовател, затова реших да направя това видео. Започваме. Ако видеото ви е било полезно, на финала ударете по един лайк, последвайте канала и не забравяйте да натиснете камбанката. Значи, трябва да проверим три функции, които евентуално могат да ни създават този проблем. Първата е, ще влезем в настройки и тук в екран и яркост. Сега ще слезнем надолу и контролирайте тази функция вдигане за активиране. Тази функция стандартно е, когато сте оставили телефонът ви е заспал, екранът е изгасен, в момента в който дигнете iPhone-а ви, ще се активира екранът ви. Но понякога тя разчита погрешно движенията в вашия джоб, засича и така по този начин отключва екрана. Затова я премахнете и изпробвайте. Ако искате, сега ще ви покажа трите неща, които трябва да направите. Вие едно по едно изключвайте и проверявайте как се държи вашият iPhone. Така ще хванете точно от коя функция е причината. Но ако от една не се оправи, тогава трябва да изключите тези три функции. Сега се връщаме на обратно и влизаме в пак в настройки в улеснен достъп. Тук трябва да слезем надолу и да влезем в докосване, като контролирате тази отметка докосване за активиране. Ако е включена, изключете също и нея, защото тя активира екранове, когато го докоснете и евентуално може да ви създава проблеми, когато се намира телефонът ви в вашия джоб или във вашата чанта и така нататък. Сега се връщаме назад в настройки, слизаме надолу и последното нещо, което трябва да контролираме, е да влезем в Face ID и код. Тук си вкарвате паролата от вашия заключен екран и сега слизаме надолу и контролираме връщане на пропуснати обаждания. Това е функция, която когато сте набирал някой и не ви е отговорил ли по някаква причина е бил зает или не е бил в обхват, телефонът сам да върне пропуснати обаждания. Или пък някой, който ви се е обаждал, но вие не сте му отговорили. Затова изключете тази функция и следващото, което трябва да направите е отговор с съобщение. Изключете също и тази функция. От тук нататък надявам се, че вече проблемът ще бъде разрешен и вашият iPhone няма да набира автоматично номера, когато се намира в вашият джоб, на яке, панталон или в вашата дамска чанта. Това беше от мен, скъпи приятели. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ударете по един лайк, последвайте каналът ми, натиснете камбанката, така винаги ще бъдете уведомявани, когато пусна ново видео в канала. Коментирайте, чао и до нови срещи!